после, Ваше Височество, планетата Земя. Сега този свят е мой. Всичките ми врагове са в затвора, освен младия принц Юби, който избяга на примитивна планета, наречена Земя. Вървете да го доведете! Бенджи Закс, известният принц. Участват Бенджи и Крис Бъртън в ролята на принц Юби. Куче, четириног бозайник, среща се само на тази планета. Използва се да гони топки, да носи вестници и за това. По идея на Джо Камп. Сценаристи Лен Джансън и Чък Менвил. Режисьор Джо Камп. Ей, марш от тук! Забелязан НЛО край Суит Спрингс. Разкарай се, гадна муха! Да, стой там! Точно така. Стой там, за да ми е по-удобно. По дяволите! Къде изчезна? Ето те. Сега не мърдай. По дяволите! Здравей, малкия! Търсиш нещо за ядене ли? Почакай тук да видим какво имаме. Намерих ти един голям сочен кокъл. Ела. Ела да вземеш кокъла. Вземи го. За тебе, хайде. Ела. Това се казва кралска закуска, да? Що за куче? Предпочита вестник пред кокъл. Простете, Ваше Височество. Знаеш ли, с так ми е скучно да играя на дама. Какво да ви кажа, сир? Примитивните игри винаги са ми били лесни, заради софтуера ми. Тоест, заради фърмуера. Сутрешния вестник. Благодаря, Бенджи. Добре, де, вече ти благодарих. Ще го прочета след малко, щом пак ме победят на дама. Наистина ли? Сигурен ли си? Какво? Разбирате, че това е само куче, Ваше Височество, и способността му за визуална интерпретация е ограничена, поне в сравнение с... Какво, Закс? Какво? Погледнете снимката на първа страница на вестника. Закс! Космически кораб от нашите. Забелязвам известни разлики в подробностите, но се боя, че сте прав. Наистина е от Антърс. Защо се боиш, че съм прав? Това не е от корабите на Зано. Не прилича на тях. Може да има други бегълци, като мен. Или преследвачи. Може би. Но трябва да разберем, нали? Къде е това Суит Спрингс? Момент. Суит Спрингс, Тексас. Точно на 370,5 километра от тук. И за щастие няма начин да стигнем толкова далеч. Няма ли да преведеш какво каза?
Боя се, че той има идея. Как ме заболяха диодите. Странно, че бурмите ми не се разхлабиха при това ужасно пътуване. Сарказъм ли усетих в тази забележка? Скрий се, Закс. Не трябва да бием на очи. Надявам се тук да научим къде е мъжът направил снимката. Съжалявам, Бенджи. Забранено за кучета. Закс ще ти прави компания. Човешки шовинисти, за какви се смятат? Тук е горещо, Бенджи. Стига, престани. Значи си видял НЛО? Да, те са навсякъде. Махайте се! Не ви карам да ми вярвате. Само ви моля да му оставите на мира. Само това. Бенджи, това е човекът от снимката във вестника. Той е снимал космическия кораб. Да го проследим. Не ми върви в краката. Ще го измъкнем. Измъква се. Той е същият Бенджи, пусни ме. Ох, диодите ми след него. Това на нищо не прилича. Не ми пречи. Стига! Стига! Ето, това е хотелът, където е отседнал Каролин. Много се вълнувам. Този път попаднахме на златна мина. Това е НЛО. Ще се окаже истинско. Може дори да го видим лично. Върн, гладна съм. Кога ще ядем? Каролин, как може да мислиш за храна в такъв момент? Унизително! Синхронен друид второ поколение да се крие в кофа за буклук. Дано да излезе скоро. От тази воня ще ми раздясат чарковете. Здравейте! Тук е отседнал, нали? Човекът, който е видял НЛО-то. Кой пита? Аз и жена ми. Ние сме изследователи на НЛО. Това ни е нещо като хоби. Да, сър. Всичко е тук. Всичко написано за НЛО през последните 10 години. С снимки. Разбирам, отиди да доведеш принц Юби, а аз ще чакам господин Томпсън. Нямаше нужда да го казваш. Програмиран съм да се пази от неприятности. Отивай и побързай. Научих. Сега пак къде избягаха? Да. Може ли да поговорим? Защо? За да ми се подиграеш ли? Не, сър. Вярвам, че видяното от вас е истина.
Да. И имам основание да искам да поговорим. Защо ми вярваш? Никой в града не ми вярва. Моля ви, сър, вярвам ви. Честна дума. Сигурно работи за себе си. Зано никога не би го наел. Не. Дошъл е за парите. И да ни изкара, идиоти. Ако докопа принца преди нас, ще успее. Писна ми, Върн. Повече няма да търся НЛО. Болят ме краката. Не, Каролин. Тъкмо ще имаме близка среща с една близка среща. Да ковем желязото, докато е горещо. Никакво желязо, Върнен Крол. Обявявам съдяща стачка. Няма да мръдна, докато не ми минат краката или не ме заведеш на обяд. Не исках да изглеждам груб, но повечето хора в града ми се подиграват. И не издържам повече. Не издържам. Аз пък не виждам нищо смешно. Сигурен съм в това, принц Юби. Колко още ще седя тук? Върно, умирам от глад. Каролин, скъпа, не можем да си тръгнем, докато Томпсън не излезе. Искам да го снимам и да запиша историята му. Какво сладко кученце? Не е ли сладък, Върн? Ела, миличък. Искаш ли да си поиграеш? Вече няма да ми трябва. Не беше много любезен. Върн, дай ми джапанката. Не страдайте, принце. Не само вие се излъгахте. Всички в това тъпо градче повярваха, дори вестникарите. С наградата, която ще получа за вас, ще стана един от най-богатите хора в галактиката. И най-после ще си отмъстя. Любимите ловци на Зану, Кайбър, лиха, а аз успях. Вие стойте тук. Аз отивам да приготвя кораба. Ще се върна да ви взема, когато се стъмни. Върн, казах да ми подадеш джапанката. Върн? Сега пък къде изчезна? Става все по-горещо. Каролин, виж кого намерих. Това е той, Орвел Томпсън, същият. Крайно време беше. Само, че имам спешна работа. Приятно ми е, господин Томпсън. Сега може ли да ядем, Върн? Не бързай, Каролин. Искам да ви снимам двамата. Господин Томпсън, може ли да ви наричам Орвел? НЛО са наше хоби, нали така, Каролин? Вижте, искам да ви снимам заедно. Не мърдайте. Усмивки. Хайде, кажете зеле. 1, 2, 3. Добре ли си? Не съм добре. Гладна съм. Здравей, Закс. Отдавна не сме се виждали. Благодаря, че се отби. Не дей. Помощ, Юби. Принце. Кой?
Изненада, Ваше Височество. Попаднах на ваш приятел. Съжалявам, много слаб помощ. Пази си електродите, Закс, пътят до дома е дълъг. Изглежда имаме гости. Ей, какво? Томпсън! Каква изненада! Каролин, виж само! Томпсън идва на гости! Снимай, Каролин, снимай! Моментът е исторически. Какво става, навън? Здравей, Томпсън. Так му теб търсихме. Намерихте ме. Няма какво да обсъждаме. Това е космическо куче. Внимавай, не знаеш на какво е способно. Какво ще правим? Снимай, Каролин, снимай. Моментът е исторически. Благодаря, Бенджи. Ако имах ръце, щях да те прегърна. Вън? То говори. Знам. Пусни касетофона. Овладей се. Казах, че нямам ръце. Ваше Височество, станете и подайте ръце. Хайде, да се махаме. Вземете момчето, но срещу наградата, която дават за него. Не си в положение да се пазариш, приятелю. Удърпи се. Виж, Каролин, още двама от тях. Господи, слушайте, кажете зеле, моля ви. Говорете тук. Това се нарича микрофон. Кажете каквото искате. Каквото искате. Каролин, застани между тях. Искам да ви снимам. Добре, още една? Да. Как можа точно сега да свърши филмът? Господи! Съжалявам, че ви го причинявам отново, Ваше Височество, но не мога да се боря с програмата си, дано ме разбирате. Моля те, Бенджи, принцът има достатъчно неприятности, без да му помагаш. Разбирам. Добър ход, партньоре. Точно днес можеше да ми го спестиш. Преводач Ралица Ботева. Тон режисьор Вилислав Панков. Режисьор на дублажа Екатерина Късметлийска.
Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Мариана Жикич, Симеон Владов, Иван Танев, Светозар Кокаланов.